Здравейте хора, аз съм Тей и днес ще играем на GTA 5. Днес ще правим funny момент или epic момент. Epic, нали? Epic момент, да. Това е втори клип на GTA 5 и така, да започваме. Да видим на къде не е града. На къде да се спусна? Накъде ще спориш? Уху! Епик момент, дами и господа. Как се изкършиш? Гледа. Да не се сопнеш. Нема. Айде хора, не! Какво учиш, бе? О, Майкъл. Ооо! ще сопнеш. Изпочвай. Ама не умрях. И ми взе много малко кръв. Така, хора. Funny момент. Епик момент. Тук има ли? Не. Накъде имаше път за... Айде в канавката. Абе, Лени, елате ми тук да ви сгазим, бе. Елате. Така. Вали дъжд в играта, ако виждате. Много кръв ми взе. Между другото, знаеш ли, Тони, че когато си сложиш каската на мотора, ти взима по-малко кръв. В смисъл, ако паднеш от мотора и ако си с каската, ти взима по-малко кръв. Това е много яко. Да. Какво ми свиркаш, бе? Свирко. Полицията кой подгони? Не е тебе. Не е теб, не е мен. Бе. Опа. Аре, бе, я се оглеждай, бе, тапак. Не стига, че аз съм с предимство. Газ нагоре. What the fuck?
На... Какво ми учиш, бе? Я тук какво има? Какво има тук, бе? Сега ще видим. Какво ли е това? Някакво обсерваторий. Я. Не мога да се влиза. Тъп. Ти ли ще ми биеш, бе, пак? Какво искаш да влезеш? Някаква обсерватория, викам. Не, я видя, то може да отърти. Какво, бе, тапак? Ела ми, бе. Какво, бе, паднаха ти очилата, мая? Да. Парите. Аре, бе, какво стана, бе? Газим ви тревата. Беше много поддържана. Я, коя е тази кола? Мога да намеря тириско. Та чуде са това. Това да не е пътя за чилят. Не. Това просто е някакво пътче. Добре, хора, втори епик момент след 3, 2, 1. Уху! Не! О! Уху! Не. Флик, на задна гума се приземих. Ето един епик момент, хора. Стана малко фъни момент. Сега, къде съм сега, не знам. 300. Гати, тази болница е много по-ефтина от тази в града. Винаги тук ще умирам. И добре, хора, това беше от моят клип. Надявам се да ви е харесало. Оставете по един лайк. И до следващия път. Да, до скоро.